Група Е100 кадър започна всичко и вече 3 месеца показваме защо Благоевград е най-доброто място за живеене в България. Твърляме една стотинка за късмет и правиме разходка на разходките. Стартирахме с една лека заяжданка и след това показахме красивият ни център. Имаме си много як център, оживени улици пълни само с пичаги, готини сгради, свирепи магазини и разбира се градска градина. Подходяща и за малки, и за големи. Убава е и летото, и зимата. Успяхме да покажем малко и от сърцето и душата на джумаята. Разходихме се по фермерския пазар, откъдето си купихме машни продукти. Посетихме красивата ни възрожденска черква, направихме разходка и старинния ни квартал Вароша, където се докоснахме и до талантливите ни деца и многобройни школи. Направихме лек допир и до част от културния живот на Благоевград. Разходихме се до театъра, регионалния исторически музей, Младежкия дом, където се помещава и Центъра за личностно и творческо развитие, Народното читалище с красивата си библиотека и камерна опера и летния театър на Благоевград. Не пропуснахме да се насладим и на магията на величествения ансамбъл Пирин. Че наслада! Имаме си обаче и свирепи квартали. Показахме красивите площадки и зелените пространства на Еленово, както и уюта и красотата, в която живеят струмските ни нинджи. Скоро ще се разходим и до останалите. Уважихме и двата ни университета. Така де, поне отвънка. Направихме разходка и с красивите градини на Американския университет и разбира се, богатия спортен кампус на Юзото. Топ местенца с топ студенти. Винаги поздравяват. Не може без Пирин. Хубава зелена трева, митичен стадион, митичен отбор и митични балави спомени. Животе! След толкова красота и история, трябва си малко разходка. Разшетахме из райските кътчета на Благоевград. Парк Бачиново с красивото Лебедово езеро. Парк Ловен дом. Отдих и спокойствие само на минутка от центъра. Разходка по екопътека Кръста. Хубава тренировка и орлова панорама на градо за награда. Отидехме и до зоопарка. Свежа разходчица да направим една инспекция на ламята и нашите приятели мечоците. Група за 3 месеца направихме общо 4 милиона гледания от 1,6 милиона души и 180 хиляди лайка, сърца и споделяния. Лудница ще почерпим. Може би се досещате с какво? Очаквайте скоро дата и час на банкета. Група раздвижихме и малко извън градо. Насладихме се на красотата и могъществото на Рилския манастир. И малко на мекиците, На връщане минахме през Топските пирамиди да направим една проверка на легендите за това местенце. Годината не мина и без разходка наваре до Петрич. Посетихме Роженския манастир, усетихме мистиката около рупите и дома на баба Ванга, както и античния град Хераклея Синтика. Годината беше прекрасна. За финал свършихме и малко хубава работа. Бъдете здрави и нека оставим всички боклуци в изминалата година. Особено ако не са разделно събрани. Айде група, живи и здрави!